Здравейте! Аз съм Величко Величков от град Пловдив. Есента бях посетил зъболекаря в Слънчев бряг да ми излекуват зъба, но попаднаха на един много труден корен, който се изключи доста добър специалист, ентодонтист. И там не можаха да се справят и ми препоръчаха горещо госпожа доктор Мариана Сирачева от град Бургас. Съответно ние с жена потърсим в интернет отзиви за доктор Мариана Сирачева, които всички бяха много добри и се спрях на нея, посетих клиниката, направиха ми тук лекуване на коренно лечение, намериха трудния корен, излекуваха го, всичко е направено с голям професионализъм. Днес ми е петото посещение. Много съм доволен от докторката и я препоръчвам горещо на всички пациенти. Дори аз имам още един зъб за лекуване и след 3-4 месеца, когато дойде момента, с удоволствие бих посетил от Пловдив, специално пак Бургас и клиниката на доктор Мариана Сирачева. Благодаря ви и весело посещение новата година!